Сега искам да ви обясня някои неща, да ви уточня нещо, което просто ви тук за два дена ми разказахте играта, направо ми съсипахте живота. Така, искам да ви кажа, тук гледам някакви коментари, публикации, видеа, сте ми направили, където казвате, че аз имам любовница. Аз не съм бил с никоя 11 години. Ето, честен кръст, казвам. Казвам, че нямам никаква жена. С никаква жена не съм бил. Това, че съм бил поканен от някакви хора, някакво семейство ми е поканило да ми почерпи някъде или се е спрял да разговаря с мини, да ме питат нещо или да се правят снимка, това не означава, че аз съм бил с жена. Аз не искам да чуя за никоя жена, искам добре да си промивате мозъците. Не съм бил с никоя жена. Колко пъти да ви го повторя? Още искате ли? Разбрахте ли ми? Мисля, че бях ясен.